Здравейте! Онлайн йогита и добре дошли в моя YouTube йога канал. Днешната практика ще бъде практика за манифестиране на желания. Ако сте готови със своя кът за йога вкъщи, да започваме! Днес ще направим между 5 и 10 минути практика, в която ще направим суря крия или слънчево пречистване на нашата дясна ноздра, на нашата пингала, за пречистване на този канал, който носи енергията на мотивацията, на волята, на нашата вътрешна сила, на слънчевата енергия, енергията на действието. Ще пречистим този канал с малко дишане, след това ще направим кубера мудра. Това е мудрата за сбъдване на желания, много силна мудра за успех, за манифестиране. Събираме палец, показалец и среден в едно, а безимения и малкия са събрани в центъра на дланта. Много леко натискаме всички пръсти едни към други и към дланите, но много нежно, без да има силно напрежение. И ще се отпуснем в това да си представим как нашите желания вече са факт. Представяме си усещането. Какво е усещането? Как се чувстваме, когато нашите желания вече са сбъднати. И да започваме. Запушваме лявата ноздра с палец и започваме нашата суря крия. Дишваме нагоре, издишваме силно през тази ноздра, с лакът леко назад. Ще направим 20 такива повторения. Готови? Дишваме и издишваме отново през тази ноздра. Още две. И нагласяме кубера мудра. Затваряме очи, забавяме дишането и се отпускаме във визуализацията на нашите желания вече сбъднати. Кое е моето най-съкровенно желание? Как се чувствам, когато то вече е факт? Изпълни се. Изпълни се с радостта от сбъднатото желание, от постигнатата цел. Позволи на тази радост, на тази енергия да те зареди до най-малката клетка.
Аз привличам изобилие и лекота. Аз привличам изобилие и успех с лекотата, с която слънцето огрява земята. Аз привличам изобилие и успех с лекотата, с която слънцето огрява земята. Аз привличам изобилие и успех с лекотата, с която слънцето огрява земята. Едно дълбоко вдишване. През устата издишваме. Вдишваме с длани нагоре. И издишваме с намасте в център. И сме готови. Още сега, след тази практика за манифестиране, опитай да избереш, да откриеш 3 неща, които още днес можеш да задвижиш, можеш да направиш като стъпки за постигането на това твое съкровенно желание. Това беше всичко от мен за това видео. Ако то ти е харесал, не забрави палеца нагоре, дай своя лайк и се абонирай за канала за още такива полезни и интересни видеа. Чао и до следващия път!